И коста хора, аз съм Ониена. И днес искам сега да направя едно giveaway. Почти рождения ми ден, той беше на 26 май, обаче малко закъснях. И giveaway ще е на Steam аккаунт, премиум аккаунт. И нали отделно айтем и Wender кода, DP, сега ще разберете, ако изгледате клипа. Значи да почнем с Steam аккаунта. Има CSGO, Garry's Mod, Centro 4, Team Fortress 2, Premium DLC и Win to Flock Arena. Нали това е Steam. Сега минем към Premium аккаунта. Никъде няма банове, той си е лично мой. Да влезем в Badlion. Влизаме в Badlion. Влизаме в Elo 1. Ето Elo 1. Ще направим едно дуелче. Макар че не съм загрял малко, ама нали, да ви покажа. Добре. Оф, то с малко лагва, ама. Ох. Дай. Така. Сигурно няма да играя целият дуел. Да не бая клипа. Без това той е някакъв слабак. Глязене на място си го бие човека. Дай направо да му се оставям. Влизаме в Катала серф. Practice. И тук нямам бан. Едно дуелче. Мисля това да е giveaway. Премиум аккаунта, Steam аккаунта и там 20 дъпа в Endergot, 100 000 in-game money и кода е друго. Имам един origin аккаунт с Battlefield 3.4 Need for Speed Most Wanted. Може и него да го пусна. Оф, човек. То сигурно дела няма го играя. Бе, нали, покавам в момента, че аккаунта си бачка. Преминаваме към Endergot. Сега може да не ми хареса тази темите, ама само това имам. Тука Sharpness 3 меч, Fulbra 2, Pro 4, нали, тук всичко Pro 4. И тук може да е малко по-готин за вас. Към 5 стака и 40 Obsidian. Колко да знам колко, 2 стака, 3 стака Ender Pearl, 32 Gold блока, стаки 20 Lapis блока, 21 Diamond блока, 6 Emerald и 4 Iron. Има XP бутилчици, тук нищо няма. Чакайте. 95 000. Имах повече, ама нали, отиват за полшанките. И дъпа баланс. 20 дъпа. Да я сложим. Аз ще вотна, нали. 20 дъпа. Steam аккаунта, всичко това. И за да се запишете,
трябва да напишете отдолу под коментарите запис, името ви в EnderGod, скайпа ви, задължително скайпа. Ако някой не е написал скайпа, няма му дам наградата. Задължително скайпа, пак повтарям. И трябва да се абонирате, да харесате клипа. И да, това е от мене и чао!